Здравейте, YouTube! Днес ще ви покажа няколко програми, от които може да снимате клипове. Така, влизате в Google. Секунда само. В Google. И пишете Bandicam. Така. И влизате Bandicam в Download. Теглите това. Цъкате Download. Аз, тъй като я имам, няма как. Ей това представлява. Ей това. Сега ще ви обясня малко по-подробно. Те си реклами ме дразнят. Така, значи това е Bandicam. Значи това е къде да ви записва клипчетата. Това е с кое копче да пускате и спирате. Той и ефекти някакви. Тук аудио, там някакви настройки, не ви пипайте по-добре. Той скриншота. Тук пак къде да записва клипчетата. Тук е за игри. Ама не знам, добра програма е според мене. Снима се хубаво. Няма никакви бъгови. Така, другите програми ги нямам изтеглени, тъй че само ще ви покажа откъде си ги изтеглите. Другата е Fraps. Така. Трябва да изтеглите, само да видя, че вече направо зациклих. Значи това. Да. Не. Да, това е. Значи, теглите това. Или пък, не знам коя версия си искате, ама в принцип по-новите са по-хубави. Много ясно. Те. Fraps, другата е Camtasia Studio 8. Така. Тя също е хубава. Има някои недостатъци там. Сега, как си да е? Значи, теглите това. Това е най-новата. Хубава е. Малко, като снимате игри, малко зацикля. На мен малко би бъгва от време на време. И това са тези програми, които знам и които на мен са ми работили. Съм работила с тях и са хубави. Така, това беше от мен YouTube. Ако имате някакви въпроси или нещо, пишете в коментарите там. Или на скайпа ми може да пишете, ще го оставя в описанието. И това беше. До скоро!